А от къде се оправя комуникацията между другото? Не е отдолу, има една червена стрелка, която е война. Да, и гледаш червената да стане такова черно, да знаеш, че си близко. Ще видиш като премигне леко. Окей. Първоначално караш през... ще видиш. Пуц, само че съседната стая отляво. Аха, да. Ясно. Там има и един таск за данлоудване на такова. Да, знам. Аз съм бил там. Просто не знаеш, там също се оправя и комуникацията. Дони, що между правиш, другото, бе? Донетян имаше никнейма едно приятелче от училище. И затова му пише български. Само за него знам, че е използвал този ник. Никой друг не съм видял. Много е странно да видиш някой със същия никнейм. Предполагам, че е той. Дано съвсем е. Сериозно. Дано е. Че е яко. Кога сте се виждали последно? Да, аз знам. Не сме се виждали откакто завършихме училище. Това са много години. Малко, ако е той, ще е готино да се... чуете пак. Не, че аз изгарам от желание да се срещна с моите съученици. Да, бе, ясно. И ти ли? Не ги обичам много, но бяха... повечето тапанари. В смисъл, надути тапанари. Опа, чек малко. Имаше да, надути, да, точно. Уерре! Юу, мачи. Хайде. Кафя в бъди свястен. Чакай, ху после. Един бъдин се. Ма индиец ма следеше, можеше той да ме отреби спокойно. Мисля, че не той. Ани, какво е Ани? Оранжеви, окей. Тук е електрико център. Да, ама Кафевия репортва и нищо не е написал до сега. Само фото. Да, донейшн обаче от електрическия завод, Боби. Да, магия репортва. Come on. Добре, вижте за кой волтва. Да. Кафявия. Скипвам. Следващия рунд ми... е, отвратите... Елате с мен на астероиди. Нямаш проблем. Светло-синия. Можем ли да кикнем светло-синия следващия рунд? Той ли е... а той за лах? Той е дето не е влотва. Зарко левите, още един. Добре, бери оръжие, нали? Я бой. Пю. Окей, знаеш как да използваш оръжие? Good job. Те просто стоят там и стрелят. Как ги използват? Те просто е мърдат. Не бе, това... дисплея, знае как да ползва дисплея. Yes. На башче е с тъчскрин. Защото на оръжите ще слагат тъчскрин. Не е лоша идея. Елате с мен. Опа. Ще хвърляш буха. Да. Какво? Той беше при вас? Жълтия ли? Да, Боби беше при вас, беше точно там. Ние се разпръснахме, аз стоидох при Оксиден. Зеления сигурно е self-reportнал или е червения, защото светло-синия беше с мене. Йоу, килер! Не, казва, че си умрял. Казва, че си умрял.
Чай да не напиша някоя глупост да проверя. Окей. Okay. Кой беше с мен тога? А, донатянен. It's in, in done. Окей. Okay. Vote green. Self-report. Може. Хайде. Ако не е червения, защото червения не, каза, че го е видял. Червения беше с мен. Червения беше с мен при горния оксиджен. Той го направи. А, чакай, те могат да правят критичните, нали? Да бе, си... е. Човек, а и всички бяхме там. Всички бяхме там. Аз видях Сайан, след това излезнахме заедно от кафетерия. То е ретард. Блак. Аз случай му запомних името и че щях да кажа лиловия for some reason, който е мъртъв. Беше с мен при Oxygen. Black Killer! Пати тарда. Ми ако не е добре, зеления, че, ще добре, е синя. Това е циан. Окей. Okay. Добра работа. Заколаме Ради точно като излизаш от екрана. Аз видях Сайан, че беше с мен и знаех, че не е той. PillBox20 беше заедно с червения и... Да, ние двамата бяхме при Oxygen. Ние двамата бяхме при Oxygen. Ма аз помислих, че червения ще е, защото ме преследваше така много. Какви ползва обаче има този човек? Иска, не мога да гледам, бе. Не знам кой минава покрай мен. Добре, аз ти казвам, че ние бяхме всички там. Окей. Аз това ти го бях казал по-рано. Obi-Wan Kenobi. Kenobi. Where? Navigation. Me and think. I saw red coming from nav ages ago without anyone. Навама, he disconnected. Аз дойдох от Мед Бей, първо си направих там таска, после отивах, правих лайтс, после отивах нагоре в това. Знам, не те видях от ясната страна, аз бях от ясната страна. И също така искам да... Тези, които ги видях също така, че щяха да отиват на там, мисля, че бяха кафевия, както и оранжевия. Бяха заедно, мисля, че пред цялото време тия двамата. Да, искам да keep in mind, че зеления ваучна за мен, зеления каза, че pink е clear. Айво са bottom right doing task. Кой каза това? Оранжевия. О, мен, толкова е с това. Нали? Толкова е с... Са скипвам да знаеш аз, зеления, pink и team. Не вярвам на оранжевия, нито на кафевия. Yep. Thank you.
Тялото беше в електрика. The body was at electrical. I was with Brown most of the time after we separated with the group. О, не. О, не. I think Orange as well. Адамс. Кафе веничко е написал. Най-вероятно е Orange. Yeah! Near the body. Again. О, нет! Ще загубят. Спробли Orange. Животно за Orange. О, не, не Orange, не, кафе бя, Оли. Не. Донат Аскори по Левър. Бро. Гата фоу, майт. It ain't me. Кафе бя, абсолютно. Who were those? They're all dead. О, не. Това е добра тактика, мълчи с прицелото време, докато другите се съмняват, нещо не казвам. Да. Кафевия беше горе в кафетерията. Малко странно се движи, но не мисля, че е той. О, не. Кафевия ги играе на малкия си пръст. Emergency. Да му правих всичките, значи. Ярен, кой ще става? Okay. Имаме 5 човека. Ти ли беше на камера? Да. It's Oli. Окей. Доказателство. It's Oli, because he was not with us. Окей. Добре, май го на... Майко спипха. Кафе Вия нищо не казва. Знаят как да играят, обаче Кафе Вия е. Той абсолютно нищо не каза през цялото време. Ама как успял да се добере до кафетерията? И да ме преследва. Той седеше в навигацията, където аз имах задача и седеше в ъгъла. Само чакаше да почне да си върши задачата и шляс. Заедно се движиха с Оранжеве през цялото време. Аз си мислих, че ако ще бъде един от тях, двамата ще намеря другия мъртъв. Светло синя го хвана обаче. Като станахте малко хора и бяхте всички на едно място. Само един липсваше. Освен ако тая не се окаже някаква супер кратка. Дисконект! Дисконект! Да, ето. Стига. Purple Ventna. Беше до черния. Ради? А той върши задача. Човек! Човек, ние бяхме двамата! Да. Бяхме да вентва! Purple! Ай, what е... What the то цели екип. Чак, той е левна. Току-що, да. Това не е ми пост. Чак, какво? Ма, пърпъл? Розо? Не. Добре, това е...
Чакай, ако лефтне преди да е свършил гласуването и той е импостъра, какво става в този случай? Свършва игра. Добре, постана? Ще ми обясните ли кой от вас двамата е в такъв случай? Да, и аз. Ма не, аз... Ще ми обясниш, ти ли си или си или е Ради? Защото Ради ми звучи доста напрегнат. Дюд, той вентна пред нас, вентна. Питай го! Да, аз го видях. Аз го видях! И после го видях в Weapons. Откъде на къде? Беше с нас, вентна, и после отидох при Weapons и го видях. Аз затова направих този звук. И тичах към бутона в кафето, обаче вече някой беше намерил мъртво тяло. Вентна! Не вярвам на нито един от двама ви вече. Брутално. За мен е Ради. Ма не, сега ще имам и аз лоша репутация, защото аз го насъсках. Аз го насъсках това първо. Нищо, ако те убия Ради, ще знаем, че е Ради директ. И двамата моя сме, смисъл... Да, и двамата моя да сте, естествено, естествено. Това много ковца получи сега. О, не. Сериозно. Добре, кой репортва? Червения. Червения. Hello again. Do you like it? What? Public text. We haven't checked it, I think. Security. Oh, no. Okay. Ради, къде беше през целия рунд? Аз бях в Electrical, после отидох нагоре към Medbay. Добре, значи си минал покрай секюритито, така ли? Да, минал съм покрай това. Аз завърших в Electrical, там имаш... В Medbay си направих това, тестинг, пробата финги. В смисъл, кликаш го и си готов. А, с пробите, окей. Добре, аз само видях PillBox, че минава покрай мене, покрай администрацията. И след това слезнах надолу. Също съм направил тази проба, за която ти говориш, Ради. И не знам дали се пада на двама човека на рунд. Мисля, че нас даже може се падне на двама човека. В смисъл, възможно е. А, такова, имаше някой при мен в електрика, той си върши задачата и аз стоидох пред него и тогава бия алармата. Само това ще кажа, аз скипвам. Не, как електрика, бе? Не скачаше нагоре. Отидох при електрика да се свърша работа. Пати то, обаче наистина вентна пред нас. Да, сериозно. Боби. Да, наистина вентна. Не, наистина вентна. I told you no.